И това не беше край на историята, смисъл получил си куче и правиш каквото искаш, не. Имам си кученце, си го ти правим. Си записан, ти си записан в клуба, задължително трябва да ходиш на изложби, които ти казват от клуба, нали? Тоест ти вече имаш ангажимент към клуба и към развъдника, да. И имаш определени изисквания. Към държава. Към държавата. Нямаш развъдники, така да кажем. Точно. То тя държавата е развъдник. Всъщност. Да, всъщност държавата е била развъдник. Трябваше да ходиш по изложби, трябваше да... Но говоря за изложби като не сегашни, така, нали, се наричат повече на изложба, шоу. Това сега е шоу. Тогава това беше точно едно кинологско мероприятие, дето да получиш, примерно, оценка отличен, е значи, че е супер навероятно ти кучи. Като мастер да, спорта. Да, най-често даваха добър, много добър, примерно, но това беше едно кинологско мероприятие, даже не знам как по-български да го нарича. Имаше измервания на кучето, абсолютно всичко. Да. Голяма конкуренция, така нататък. Друго, което задължително трябваше да направиш като собственик на служебно куче, е да изкараш курсове, общ курс на дресировка, нали, такива. Още един курс. Да, освен тези с кучета, предварителните, трябва да минеш този изпит, пак получаваш, нали, оценка. И имаше такова като защитна командна служба. Това е защита. Така, по-сериозно вече, нали? И пак този курс трябваше да го изкараш. Да. Без това нямаше никакъв шанс да притежаваш кучето от служебни породи. И в този списък, пак казвам, в този списък влизаха доста много породи. Знаеш колко логично ми звучи всичко това, което казваш и как не може да се върне, за съжаление. Но ще е много по-правилно, за да нямаме утре по новините да не споменавам породи, защото съм върл противник на това да се заклеймява една порода като порода. Обаче редовно по новините и редовно ходим по телевизия да обясняваме, че не кучето е сбъркало, а е сбъркал човек. Ама еди какво си куче, нахапало еди кого си, еди къде си. Редовно. Включително имаше и фатални случаи. Аз за това казвам, че. И ако това нещо беше уредено по този начин, просто нямаше да има и приютите нямаше да са пълни, и бездомни нямаше да има толкова много. Много неща щяха да се организират, ако това, което ми разказваш, се практикуваш. Значи, за да си вземеш куче, даш заявление и караш един курс преди да го вземеш, след това караш още един как да го водиш и след това вече, ако искаш повече от това, вече трети курс. Да, и клуба, на смисъл, държавата не те питаха искаш, не искаш. Това беше задължително. И ако говорим за развиждане, ако твоето куче получи, нали, изкарал всички курсове, общия курс, защита и така нататък, и още екстериорно на изложба, получило, примерно, отличен, много, нали, което е супер, да. То става производител твоя куче, никой не те питаше, искаш, не искаш. Има, нали, график, имаше график за плождане. И те графици са били с години напред направени. И на теб казват, че твоя куче е с тая женска, защото така, така е така. Те са проследили кръвните линии, да, за да няма някъде пресичане. Това беше идеята. Което също не е никак далеч от здравия разум. В сегашното време, в 21 век, нали, нещата са променили, което доста, това е прекалено вече, но има смисъл малко да направим, нали, с дистанционно малко rewind назад, да вкараме нещо такова в нашия живот, като базов курс, базов курс за бъдещи стопани и така нататък. Ами виж сега, има решение. За да караш кола, ти изкарваш курс, да. Изкарваш книжка и след това, нали, окей, пак са опоручени нещата, знаем много хора как си взимат книжките, но идеята е, че ти трябва да познаваш правилника за движение по пътищата, абсолютно, като някакъв минимум дори. Да знаеш кой знак, какво означава и пешеходната пътека за кого е, че не е за тебе. И тогава да караш тази кола. Същото може би трябва да се случи и с кучетата, но да видим как да го постигнем, вече ще е сложното. Базови неща не знаят хората. Не са си прочели наредбата на общината, къде може да се разхожда и в кой часови диапазон. Ето, дадох ти за пример, тук пред нас се оказа едно ако, което ние, идвайки насам, сме настъпили, защото просто някой не си го е прибрал. Пичове, какво правим с тия? Така е, за съжаление.
Затова има много всъщност. Знаеш какво е оправданието на българин в този случай? Аз плащам данъци. Да, това съм го срещнал много често. Плащам си данъци за кучето. Та това е. Има много начини, нали, да се вкара... Кажи ми, това, което ми каза и пропуснахме сега, че всъщност, когато вече ти дойде реда за куче, ти не отидеш да си го харесеш, а ти кажа, това е да, твоето куче. Да. Нямаш избор. Да. Ма, такава ма опашката, ама то... Поне много избор нямаше, така да кажем. Да. И не на всеки даваха куче, защото държавата, клуб, нали, се интересуваше от твоя начин на живот. После да не стане така, че да, искам и курс съм изкарал е това, а после нямаш време и така нататък да. И кучето остава някак си. Това беше много важно. За това, което той, говорим... Той сега е важно. Един отговорен стопанин, когато детето му ревне, каже искам куче, защото на Гошко са му купили и аз искам куче и после ми се обаждат, ма ние нямахме тогава време да го възпитаваме. Като нямате време, не си взимайте куче, казвам го навсякъде и винаги, като нямате време, си вземете рибки. Ако нямате време и за рибки, си вземете кактус. И... Съжалявам, но пак ще го кажа и ще го повтарям. И хубаво е, даже така да кажем, ако махнем този курс, 2 години, нали, по 150, там нещо часа беше, за да изкараш, окей, няма го. Самия факт, че ти трябва да чакаш... Вече те тества. Нали, да, те тества, наистина ли искаш, наистина ли готов, нали, наистина ли можеш и осъзнаваш тая стъпка за придобиване на куче. Защото, както ти казваш, много често, за съжаление, това си е просто едно желание, такова цък, искам си кучето, айде, и сега е лесно, цък, ало, имате, имам, да, взимам. Да. А ти това време, което чакаш, нали, психологически, върши много добра работа, защото за... по това време може много нещата да се променят в главата ти, може да се откажеш, а може пак да си толкова нахъсаш, нали, че искам, да. И готов. Да се подготвиш. Да. Да. Супер елементарно, супер, въобще, е. Деца вика, за какво те поканих и къде отидохме и колко много интересни неща научих. И... Добре, че е така. Добре, че е така. За съжаление, много хора, примерно, както ти казваш, мислят, че куче е такова същество, което по дефолт. Да, те си си така, то модел си си така, да, те така правят. Да, той си по дефолт умно, по дефолт разбира всичко, по дефолт всичко знае и наистина се чудят, като му викна 350 пъти, нали, ела тука, и как не идва? Да, той е длъжно да знае какво ела тука, да, ти научи ли го какво ела тука? То по дефолт, и... Даже знаеш, не разбират... много сладко ми е това, когато ми кажат, ей, бати, якото куче, колко умно, как слуша. Това е едно един фотограф да му каже, много хубаво снима този фотоапарат. Нали? Подобно нещо. Да. За съжаление, има така, и друго, модел си, така, има така и друго положение. Пак може да се върнем малко назад. Хората, избирайки кучета, бързат, не се съобразяват и много от тях, примерно, живеят с такава логика, че малкото куче, аз това, което срещам много често... То става за апартамент. Става за апартамент, малко, значи, нали, не е опасно и всъщност няма нужда от възпитание. И забравят, че всъщност малко или голямо куче, те вътре са едни и същи. То е куче. И пак, да, да не споменавам породи, и за теб ясно, и за мен много ясно, че има малки породи кучета, но които вътре са с... така да кажем, голямо сърце, силен характер, холерични са кучета, което, нали, води хора да тая грешка, а става за апартамент малко, но после просто им изкарат къла на тия собственици. Това уж малко куче, което не се нуждае от възпитание. Това е такова наименование, синдрома на малкото куче. Да. То се е като синдром, но това пак е грешка на човека, а не на кучето. Е, не, разбира се. За да бърка някъде кучето, някъде бърка човек. Всъщност, кучета, те не правят грешки, те са едно огледало на нас. Точно като децата. Като... Лошо дете няма. То не се ражда лошо. С децата може би някои неща даже по-лесно, защото, нали, детето един ден ще се научи сам да ходи до туалетна.
да. Детето някой ден, да, детето някой ден ще каже, ето, айди, тати, срещнал съм хубава жена, чао. И това е, кучето остава с теб цял живот, надявам се, цял живот с един човек. И огромна отговорност. Голяма отговорност и за него и баща, и майка, и най-добър приятел. Целият му свят. Ти си целият му свят, да, ти си център на неговата вселена. Да спрем пак за малко? Да, може.